in the wicked standing with fears that could come along. Ran together when started talking, cause some baby would take me walking to the back alley we go walking. Then you look into my eyes, Lord knows to my surprise, the only boy who could ever reach me was the son of a preacher man. Come and tell me everything's alright. Yes, ma'am, tell me everything's alright. Can I get away tonight? The only boy who could ever reach me was the son of a preacher man. The only boy who could ever teach me was the son of a preacher man. Yes, he was. He was. Сега, ето виждам там Ели Раданова, 15-862-0900-55-862. Много хубав плакат. Сега трябва да дадем думата на Станимир Гълъв. Ти малко обърка хората, че си против Вик и Симона, всъщност ти си за Ели. Това ти е основната функция. Виж, аз знаех, че съм късметлия. Ама, че чак такъв късметлия съм в този живот, не мога да повярвам. Само ти кажа, това не е жена ти. Тя е само участничка. Окей. Да. Но на мен се падна честта да защитавам толкова прекрасно момиче, такъв талант. Излишен е всеки коментар. 15-8-6-2. Нали така беше? Да. Смяташ ли, че тя илюстрира това, което каза по-рано? Да. Ще кажа нещо във връзка с онова, което много хора са ме разбрали погрешно. Значи, аз не съм против недъзи, малолетни и така нататък. Не, не ме разбирайте погрешно, наистина. Ти си за недъзи, малолетни. Звучи идиотско, ако си помислите това нещо. Говоря за това. Мадона, Васил Петров и Любо ще го потвърдят много добре, и всички вие, тя също няма кой знае какви качества като певица. Обаче като поведение на сцената и така нататък, това е плюс, ако ме разбирате. А тук говорим за съвкупност. Да. Една хармония от визия, поведение и глас. Серия на цветове и звуци.